И още международни акценти. Срутването на стената на язовир Каховка в Херсон ще се отрази на живота на няколко поколения. За това предупреждават експерти. Според тях наводнението се отразява негативно и на животните в района, като променя обичайната среда, в която се развиват. Украина и Русия взаимно се обвиняват за взрива на язовирната стена, който предизвика евакуация на хиляди. Срутването на стената на язовир Каховка бързо се превърна в дългосрочно бедствие с недостиг на питейна вода и хранителни продукти. Напоителните канали на фермерите в Херсонска област пресъхват в началото на сезона, а животните във водата умират. Десетки хиляди трябваше да напуснат разрушените си домове. Щетите са видими и от космоса. Обширни площи са потънали във вода, а според експерти негативният ефект от това ще се отрази на няколко поколения. И резултата ще бъде, ще бъдат наши, можливо, навіть мои. Последиците ще бъдат за нашите деца и внуци, точно както сега на предците ни. А ние изпитваме последиците от катастрофите в Чернобил. Наводнението влияе и на поведението на животните в района. Наприклад, якщо це місце гніздування колонії. Например, ако тази зона служи за гнездене на колонии от даден вид птици, е възможно да възстановят колонията чак, когато водата се отдръпне, в рамките на 7 до 10 години. А когато става дума за унищожени екосистеми, като например пясъчните екосистеми, които са били на наша територия, възстановяването може да отнеме десетилетия. Скъсването на стената на язовира беше определено като една от най-големите екологични катастрофи в Европа от десетилетия. Русия и Украина взаимно се обвиняват, че са взривили водния басейн, което доведе до изтичането на десетки тонове вода. Каховка се простира по поречието на река Днепър на близо 2000 квадратни километра и е най-големият по обем украински язовир. От повече от година е под руски контрол, а Днепър стана част от фронтовата линия между Русия и Украина.